Путана ли лявото на тези избори? Коментар на професор Захари. Захариев, добър вечер и добре дошли. Госпожа Нинова каза 100 000 гласа по-малко, не е било проблем. Те първо ще решават защо се е получило, но не стои на масата лидерския въпрос. Където 42-ма депутати, там и 36, нали бих могъл да продължа нейната мисъл. Вижте, това изобщо е несериозно. Това, което от една страна, може би трябвало да ме радва като политически анализатор, като политолог, е, че аз предвидих, включително тук, в това студио, онова, което се случи. Защото пътя, по който е поела БСП, пътя на тотална загуба на идейно-политическа ориентация, на собствен идейно-политически профил, не води на никъде, освен към нейната гибел. Към нейното просто изместване от историческата сцена. Тя става в продукт, политически продукт, който е вън от времето, в което се опитва да се наложи. Това е едното, разбира Трябва се. Трябва да се иска оставката на госпожа Нинова. Да, и тук стигаме до второто. Вижте, винаги съм повтарял, че Нинова не е предпоставка. Нинова е следствие. Нинова е само елемент от един болестен процес, който започна да се развива в БСП в продължение на години, който носи част, разбира се, от бремето на греховете на БСП от първите години на прехода след 1989 година. Процеси, с които ние, хората, които бяхме вътре в партията и под една или друга форма сме били свързани и с нейното ръководство тогава, винаги сме предупреждавали, че рано или късно ще доведат до две възможности. Едното е разцепление на БСП, и втората тенденция, това е БСП да се топи като снежния човек през март месец, което за жалост се случи, което и тази тенденция вече е трайна тенденция. Продължава. Може ли да се случи мандат с БСП? БСП да бъде мандатоносител и да видим едно правителство с някакъв това е хоризонт. Смехотворно. Защо? Смехотворно е не по-малко, отколкото претенциите на Слави, нали, съответно да направи кабинет по този начин, зад гърба на абсолютно всички други политически сили. Смехотворно е, защото... Защото госпожа Нинова каза, ще предложим кабинет, да, ще търсим подкрепа. Да, разбира се, тя може всичко да предложи. Но, между другото, с 36 депутати, при наличието на една ясно изразена идейно-политическа, но и организационна криза вътре в самата партия, от какви позиции, с какви сили ти ще предложиш изход от политическата криза на цялата страна? По какъв начин ти ще можеш да консолидираш около себе си партии, които са, бих казал, твърди опоненти на БСП, с които, между другото, ти си докарал отношенията до тотално замразяване, а от другата страна, партии, които не искат изобщо да гледат на тебе като носител на нещо градивно за изход от тази политическа криза. Значи, нито една партия не би подкрепила кабинет, предложен Абсолютно. От БСП. Никога няма да се случи. Дори това. Когато той не е партиен. Абсолютно. Значи, първото нещо, което е, той дори да не се нарича партиен, малко или повече, той ще трябва да отговори на определени партийни изисквания, защото никой няма да позволи дори на Корнелия Нинова да чертае кабинет, за който, примерно, партийните членове считат, че е твърде близо до ГЕРБ или пък твърде близо до неолиберализма или не знам до кого вече, нали. Второто нещо, което е... А те имате ни основни приоритети. Значи, тя какво трябва да направи? Това, което е най-логичното в момента, и това е, между другото, отговорност не само на Нинова, но на този, за жалост, вече тотално компрометиран национален съвет на БСП, който тя създаде като своя гарнитура. Тази неделя на национален съвет. Да заявят ясно и категорично, че те отказват още от сега какъвто и да е мандат и какъвто и да е опит за съставяне на правителство чрез мандат на БСП. Кому е нужно това нещо? Това е, според мен, и разковничето за изход от сегашната дълбоко критична ситуация, в която се намира политическия диалог на парламентарно, а и на общо политическо ниво в България. Това може да развърже съответно ръцете на президента Радев, без да изпитва, а той ще ги изпитва, според мен, морално-политически скруполи по отношение на третата по сила партия БСП, макар че не е длъжен по конституция да й дава на нея да може прави мандат, да даде на но тя като България е заявила, че не го иска, той спокойно може да мисли за една
по-работеща формула, която да консолидира наличния политически ресурс за съставяне все пак на правителство. Коя е работещата формула? С мандат на Демократична България ли, професоре? Защо не? И на Демократична България. Защото аз смятам, че когато между другото нещата отидат до Демократична България с много ясен политически сигнал и отляво, и разбира се от бушуващото неопределено в идейно-политически план море около Слави, практически те с по-голямо чувство за отговорност ще подходят към тази тема. Биха подкрепили и от има такъв народ ли? Точно така. Такъв кабинет. Те биха могли да направят действително консултации, нали, както с има такъв народ, така разбира се с Майя, но и при всяко положение дори биха могли да разчитат при определени обстоятелства с определени програмни виждания и на подкрепата също и на тези 36 злополучни депутати от БСП. Нещо повече, ДПС, според мене, те напълно съзнателно пазят пълно мълчание до този момент, също биха се опитали да се присламчат към една много устойчива консолидация на българското политическото пространство. Демократична България. Не, това не е Демократична България. Демократична България ясно заявява, че тя няма да предложи свой партиен кандидат, кабинет. Че тя се търси. А може ли пък да се гласува този служебен кабинет като редовен въпрос, който задаваме от началото на служебния кабинет? Чисто конституционно погледнато, защо да не може? Може, това е по силата на парламента. Козметични промени. Може, разбира се. Дори ако щете с определени промени по отношение на министър-председателя, с нов министър-председател. Имайки предвид, че все пак сегашният министър-председател, въпреки че той показа, че може да овладее управленските лостове, все пак идва от кабинета на президента. Знаеме каква ще бъде реакцията, нали? Спекулациите на ГЕРБ и на някои други, нали, политически сили. Предстоят президентски избори. Разбира се. Така че от тази гледна точка всичко е възможно. Но всичко минава през политическия разум и проявяването на чувство за национална отговорност от страна Нинова на БСП. Ще каже, господин президент, не ни давайте този мандат, дайте го на някой друг. Аз мисля, че госпожа Нинова няма да каже, защото госпожа Нинова е госпожа стихийно бедствие не само за БСП, но за цялото политическо пространство на България и за политическата стабилност на България. И докато това нещо не се проумее в много по-широк политически план, според мен много трудно можем да направим крачката напред, която всички в България чакат. Ако няма тази политическа мисъл, тогава какво, вижте, професоре? Точно за това, между другото, ние отидохме към създаването на тази платформа Социализъм 21 век. Точно поради това, между другото, днес сме изправени, а тук аз говоря не само за тези, които сме инициаторите, а говоря за хиляди, десетки хиляди хора в България с ляво мислене, включително в БСП и вън от нея, пред алтернативата. В крайна сметка, ако нещата са стигнали до там, че търговската марка, наречена БСП, на базата на приватизация от страна на госпожа Нинова е недостъпна за нас, имаме ли право ние с мълчалива опозиция и с писмени епистоларни послания да се опитваме да решиме този ребус, който е съдбовен не само за левицата, но за цялата ни страна. А в момента в България модерно ли е лявото? При все, че партията на Жан Виденов не мина 4% лявото, бариера. Жан Виденов няма нищо общо с лявото. Жан Виденов е сянката, призрака на бащата на Хамлет, който се появява от някъде, но който не играе абсолютно никаква особена роля в цялото последващо драматично действие. Така че извадиха една сянка, която се нарича Жан Виденов, което е, разбира се, бих казал и за него обидно самия, което показва, че и той явно вече е загубил всякакви политически рецептори по отношение на реалностите. Защо се сви този ляв терен? Значи, лявото не се е свило, а по-скоро има тотално недоволство от спекулирането с леви лозунги. И когато говорих за идейно-политическа загуба на идейно-политическа идентичност, това е между другото с популизма, който се шири и който позволява на
традиционно или бих казал официално самообявили се десни партии да спекулират с леви лозунги. Еми при това положение, между другото, как да го отсече българския избирател, кое е автентичното ляво, кое не е, при положение, че БСП в идейно-политически план не прави абсолютно нищо, че тя пише едни програми, които, между другото, могат да се конкурират, разбира се, с тази на Слави Трифонов. Нали, при всяко положение са по-издържани като програми, нали? Обаче не могат да решат абсолютно никакъв проблем в България, защото за тях не седи нищо, освен умствения труд на няколко програмописци около госпожа Нинова. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Професор Захари Захариев пред Деня Тунер. Сега следват рекламите. Вие останете с нас. Това беше всичко от нас за днес. Очаквайте ни утре точно в 19:30. Сега останете с програмата на телевизия България онер.